Yeah. It's been a ride. I guess I had to go to that place. Влез. Здравейте, доктор Иванов. Здравейте. Ами, имам един проблем, който трябва да ви покажа. Кажете с какво мога да ви помогна. Ами, значи, правя го с жена ми, нали сещате? С вашата жена, с дъщеря ви, с секретарката, с шефката, с дъщерята на шефката, с всеки го правя, но не може да забременеят просто, разбирате ли? Да, знам проблема. Значи, вземете ето този диск, отидете в онази стаечка ето там и си свършете работата. Заповядайте. Аз го мъшнах, ама сега този диск, какво ли да го правя? Ха-ха-ха!